Алло. Алло. Вот. Мак.
Да, сам. Това е пътя ви пръсна. Всяка пръста ще пръсна. Дефолтки. Аз съм чая. Аз Вилито срещу вас двамата. Е, нали ти с най-добрия играч тук, бе?
Ես ես փորձում, փորձում վիսի լավ, վիճ։
Opa! 237! Default key. Bravo.
Haide, Gigi! Vili, cadê o senhor? Ah, graças. Да, е, по-добре сме, да, не сме изключили нищо за разлика от тебе. А, пуската в действие. Че и този, бе? Там да знаеш, кумпа знае. Памяри, памяри. Ми с отборника ти е гати с памяра, гати с памяра ти е с отборника.
Ok, haide, spiram, spiram. Dobrý! Ustávam to!